Да ви похвалим малко. Вие имате един сериозен успех по плана Бачийски. 6 милиона и 400 хиляди лева за обновяване на корабно място. Да, плана Бачийски, той е за икономическо развитие на Бургас, който го направих през 2015 година като общински съветник, който се състои от няколко елемента. Летище Равнец с индустриалната зона, на свободна безлимитна зона и собствено карго летище. Това е развитието на пристанището. Запазване и развитие на сегашните корабни места и изграждането на 8 нови корабни места. Ние, между другото, с местната власт, сегашната, имахме така остро противоречие, тъй като те искаха да правят градинки и зона за обществен достъп, където да има заведения и кафета, но няма как ние да развиваме икономически Бургас, ако сменяме корабните места с кафета и закусване. На нас ни трябва логистика, сериозна индустрия и затова част от плана Бачийски е за обновяване на корабните места и миналата седмица имам един елемент, който се реализира. Това е 11-то корабно място, който държавата ще инвестира, пристанищна инфраструктура ще инвестира 6,4 милиона лева плюс ДДС за възстановяване на РО терминала. Какво означава това? Това са кораби, където могат камиони да бъдат товарени и разтоварвани директно, които да минават през пристанище Запад и да отиват към индустриалната зона и към магистрала Тракия. Това нещо е елемент, който съживява икономиката на града.